Така, здравейте хора, аз се казвам Дани и днеска ще правим клип с катерене по стълби до 7 етаж. Добре? Айде, това е. И сега се качваме до 7 етаж. Сега отиваме горе. До 7 етаж. Айде, отиваме горе. Тази степка, която ми красни беше може. Ето го, това е четвъртия етаж. Елате наляво. Ето го, вижте как се изглежда четвъртия етаж. Ето, това е четвъртия етаж. Ето тук, където аз съм. Сега, това е четвъртия етаж. Дето аз се возя в асансьорче. Така, харам горе. Много ме е страх да ходя горе. Ама много. То пък е забранено. То затворено на 7 етаж. Ехом на 6. То е изключено е. Вижте какво стана. Стахме. Хайде да слизам долу. Брат, тук е 6-тия етаж. Брат, тук е 6-тия етаж. Не. Слизаме долу до 5-тия. Това ще ви на 5-тия как се изглежда. Тук на 5-тия етаж.
грабежите на Петя. О, спомняте ли си? О, ето го асансьора. Много май страх да седя тук на 5-тия етаж. Ще е тук. Там 5-тия етаж. Много май страх. Кой етаж търсиш да ти помогна? Айде, съм долу. Бача, аз търся 7-я етаж. Вижте на 5-я етаж. Ай, долу. Баче! То дума е страх. Бача, аз като слизам дома, стаята, знаете. Не! Брат, то те стана, че в 6-тия етаж работят. Да. Айде, чао хора. Брат, сега е тука. Там долу. Не вярвам. Повече на 6-тия на 7-тия етаж не се качвам. Айде, излизам от градата. Чао.